видеоклип. Здравейте, приятели! Добре дошли в днешния влог. Правя този влог, за да ви кажа, че в петък планирам да направя въпроси и отговори. Ако искате, може да напишете в коментарите или в като лично съобщение в Facebook, в Instagram. Може да напишете. Ще се опитам да подбера въпроси, на които не съм, за които всъщност не съм разказала за сега в видеата и да ви отговоря. Така че се надявам да напишете някакви въпроси и съответно, ако аз имам такива към вас, ще ги кажа във видеото и ще ви помоля да ми отговорите. Дали на лично съобщение или в коментарите, за мен е без значение. Имам за сега няколко коментара на някои от видеата, чета ги, отговарям. Слагам емотиконките. Паула ми написа Гиго, че не може да намери канала ми. Отговорих и как точно да намери канала. Имам два абоната в Милена Петрова с Мюзик, за което съм благодарна. Надявам се да имам още абонати. В неделя ще се опитам да кача клипчето. Ако не извънредно, ще бъде в понеделник. Това видео го правя сега извънредно, понеделник, за този канал, за да ви кажа, че в петък планирам да правя въпроси и отговори, за да можете да ми... Ами ако няма въпроси? Говорите, ако няма въпроси, ще измисля някое разнообразно видео или малко влогче, може би. Ако пък нямате въпроси към мен, поне напишете идея за петъчното видео, за да има какво да кача. Иначе няма да е хубаво да нямам нищо в канала. Има вече около колко видеоклипа? 9. Не, по-малко са. Не са 9, по-малко са. Сестра ми яде солетки. Как да видим дали мога да я снимам. Вече не ям. Здравейте. Успех ли да я снимам? Не знам, ама. Знам само... че не знам дали снимам и себе си. Благодаря на всички, които гледаха влогчето, където сестра ми боядисва. Имаме 23 гледания. Приятели, на видеото. Окей, 4 лайка. Да, и 4 лайка имаме, за което сме благодарни. Поне аз. Не, дислайк нямаме на него. Дислайк имам на последното видео, което е с сестра ми. Предизвикателството What's in my mouth with my sister. Това го намерете. Ще може се радвам го написал, правилно, изречително, да го гледате. Напротив, аз съм го видяла в Google преводач. Значи, ако не съм го видяла в Google преводач, няма да си пиша тук така, защото... И защо ли имаш дислайк? Защо? Не знам защо. Имам дислайк, който е на тиснал дислайка. Не се представяйте, пишете коментар. Защо не ви харесва, за да... Ако нещо не ви харесва, да се опитаме да го подобрим. Съответно, за да нямаме такива дислайкове, но пък на другите видеа, доколкото гледах с нощи... Излизай! Няма. Казвам на мухата на тен. Няма дислайкове. За това, че съм благодарна на всички. Но аз не знаех по принцип, че имам абонати в Милена Петрова. Смисъл, вчера случайно така реших. Нещо ме така... Как да го кажа, ме накара да погледна дали случайно нямам някой си абонат в втория канал. И се оказа, че всъщност имам 2 абоната във втория канал и 6 абоната в първия канал, в този всъщност. Не се притесняйте, абонирайте се за канала, пишете коментари, задавайте въпроси и така. Сега сме в Мездра, всъщност бях на малки изследвания, за да видим дали съм добре, но приключихме и реших да заснема така малко влогче, за да ви кажа, ако имате желание да напишете въпроси и аз съответно да отговоря на тези въпроси.
Абонирайте се и за Милена Петрова с Мюзик. Ще има giveaway при 20 абоната. В този вече знаете, че ще има при 50. Споменала съм не веднъж в видеата. Къде знаеш? Боже господи! Така, задачихаме с една реплика, обаче не се вслушва в такива неща. Да, хора, взех си лимонада да пия, защото ми биха подколхани в вената. И така бях малко разтреперана, защото не бях изследвана много години. Трепера кака папая. Трепера кака папая. Имаше едно в зетки такова, да. Мисля, че на миньончета. На миньончета, да. Не, трепера кака капая. Трепера кака папая. Как... Друго каза ти. Некво такова каза, да. И от много така, години ми бяха, бях изследвана. И от както разбрах, че ще ме изследват... Ще ме изследват. Ще ме изследват. Така ми беше малко страх, даже... Се бях разтреперала, но слава Богу, не ме беше страх. Всъщност не... Да, не ме беше толкова страх. Мислех всъщност, че ще е по-страшно, но то се оказа, че не е толкова страшно. Мен действително не ме беше страх преди, ама сега явно... Кой да знае? Ядох една закуска, баничка и след това мама ми взе шоколад и лимонада, за да се подсила малко, защото все пак ми е вземена кръв за изследвания. А, да. За това, че... Ако валиш... Фали го по-надолу. Ще бъде хубаво, че сестра ми няма да излиза навън. Ще има време за мен. Е, не съм ли права? Е, вчера си отдели време за мен. Да, хора, някои такива по-интересни влогове, само те ще се обработват. Не знам кои видеа ще могат да се обработят, но не обработвам всички видеа в канала си, защото нямам такова време да ги обработвам, а пък и не ги обработвам аз видеата, а сестра ми, а тя трябва да има такова време, за да ги обработи. Аз трябва да си гледам и графика, за да мога да оцелвам да кача видео. Ето вчера неделя качих видеото What's in my mouth? Challenge with my sister. И в петък бях съобщила, че видеото в Милена Петрова с Мюзик вече е качено. Можете да го гледате. Имам два абоната, за което съм благодарна на всички, които са се абонирали за двата канала. Надявам се да се абонирате всъщност както за този, така и за другия канал. Защото гивауея ни очаква. На този канал имам още 44 абоната, затова... На кой канал? На този. А на други още 18, така че... на който канал искате по-бързо гивауей, се абонирайте за канала на 2, на кръгло, на 4 число. Реших. Да. Да бъде моето на 4, но не знаете, защото имам 11. И да, хора, на много готино да имаш повече от един абонат. Да. Страшно готино е това. Страшно. Да имаш 6 абоната, да знаеш, че някой ти пише коментари, че ти харесва видеата, че те гледа. И това 23 гледания на сестра ми Бояджика, да прави ме изуми. Аз имам по 66, по 30. Ма ти от колко години имаш канал? От една година вече. Трябва да видя... През кой... Верно ли, от една година имам канал?
Ми не знам. О, трябва да празнуваме. Ми трябва да видим колко време, за да празнуваме, да направим някоя реакция на първото ти видео. Да, всъщност, ако имам 100 гледания на сестра ми Бояджика, ще има giveaway. Ще намеря за един от вас по нещо малко за сега и ще ви подаря. А вече по-натам, съответно, при абонати ще имаме вече giveaway. При 50, после при 100 абоната, при 150. Ако имаме вече, нали, повече така абонати, може и при по-така... Как да ви кажа? Може би по-малко... Тати! Какво направи? В устата ли? В устата. Оле, тук много мастра. Ето. Това е линията. Да видим дали мога да вскрим нещо. Дай да ти побързи или не. О, Боже. Какво снимаш? Не знам. Чакайте да си обърна камерата. Оф, ама... Да, хора, знаете, че не съм добра в снимането, така че напишете коментари, че е много върта камерата, защото знаете какво е, знаете защо, какво и как. Споменала съм видеята, така че можете да гледате първото видео на Милена Петрова и последното видео на Милена Петрова, което беше качено вчера. Не знам в колко часа, не си спомням. Помня, че беше след обед. Го качих, направихме описание, обичайното описание, което слагам на всички видеа. Само, че тук не казах здравейте, приятели, в това видео ще ви покажа еди какво си. Просто се написах канала, написах канала на сестра ми, написах си социалните мрежи, там където може да ми пишете и така. И така. За сега. Трябва да... Да направя... Да се опитам. Трябва да се опитам да видя какви въпроси можете да ми зададете, за да ги подбера и да сложа в описанието някои такива по-важни въпроси, които може да ви вълнуват, защото на другия канал описанието на самия канал може да го прегледате, като отворите потребителската ми страница. Там ще го намерите, описанието на канала, и ще го видите. Сега не съм толкова усмихната, хора, защото ми е малко странно, обаче в принцип съм си усмихната. Обаче влоговете ми много готино се чуват от колата. Имам вече два влога, които направих в колата, обаче ги изтрих, защото не бяха сполучливи, не мислях да ги публикувам, но този мисля да го публикувам. Може би ще е малко дълъг, но ще си струва да бъде публикуван. Това видео ще бъде извънредно, както казах. Ще го публикувам днес, мисля, за петък, обаче в петък планирам да направя въпроси и отговори. Затова, ако нямате въпроси, поне напишете коментар, идея за видеото. Ще помоля видеото да не е за красота. Знаете, че съм незряща и не мога да работя с такива продукти за красота, така че ако искате нещо за красота, пишете на други влогърки. Ето сестра ми, например, прави такива видеа.
Гиго, как може да си направите свещник от морска сол? От морска сол е коя? От морска сол. Да, може да гледате видеото и как може да си направите свещник от морска сол. Може да гледат всичките видеа на написане канал в описанието. Ще го видите. Хайде назад. Хайде, после напред. Като ми се едно, че ми се върти главата някакво такова. Но някой ти пък позволи да си набереш. Царевит. Нищо, пак то телефон, нещо му се дава, поне мога да вдигам сега, което е много хубаво. Хора, може да пишете в социалните ми мрежи, не се притеснявайте, в мейла и джимейла ми също, те са в описанието. Така че... Кво е това да отминаваме през него? Вода ли е това? Клечки. Я вижте през какво минаваме всъщност. През някаква си там нива, не знам дали... Дали може да се види. Чакайте да видим дали мога да ви покажа. Кво са жена ли тука, бе? Ако въобще е женото. Ай, толкова много мръза. Много е готин. Сериозно, много е готин. Не знам, хора, дали чувате звука. Обаче, не знам дали виждате всъщност от прозореца. Чакайте да видим дали ще. Така ли? Еми, не знам дали виждате. Хубаво, но се намираме на една нива тук. Къде всъщност? През която всъщност минаваме. А тук какво има на тази нива? Царевица ли? О, Боже. Значи един път имаше семки, минахме така през слънчо гледало такова и той имаше семки дори по земята. Ма много семки, ма много. Направо никога едно като килимче от семки. Някво е там някъде, мисля, че. Некъде или да беше това, ама имаше семки тук някъде. И някакво като килимче. Ма само от семки. Такива слънчогледови. Да си ги набереш, да си вземеш в едно чувалче, да си ги печеш, да си ги насолиш, да си ги опечеш и да си ядеш. На мен не ми харесаха. Ги опекохме, нито пък сурови. Затова не ги ядох, но ми е по-добре да си ги купи от магазина, отколкото да ги ям така. Може би принципа е друг, ама... За мен така е по-добре. Надявам се да чувате колата влога. Ще се опитам да го кача днес. Той ще бъде извънреден. Как ще го качиш днес? Ами да, днеска не ми е по графика, ама ще го кача извънредно, за да може до петък, ако събера въпроси, да мога да подбера в четвъртък или направо в петък. Да подбера дадени въпроси и след това само да... Даже директно може да чета коментарите. Може под това видео да напишете въпросите. Може и в социалните ми мрежи, аз ще ги... Тати, бе. Белокамените ли се казва фестивала? Ето, хора, да, фестивала е в събота. Събора, всъщност. Фестивал или събор? Аз ще съм около 5-6 някъде там ще пея. 5-6 часа? Да. Български... Кво? Корен събор? Какво? Белокаменица ли? Да, хора, много хубаво име. Другия пък беше те българско. Само че той беше български национален.
български национален беше другия фолклорен фестивал, да е българското, а този е български фолклорен фестивал Белокаменица. Аз по принцип така много се вълнувам за събота, така че ще се опитам да влогна, както казах, първа част в този канал влог и втора част ще видите двете песни в другия канал. Не забравяйте да го прегледате. Да го прегледат. О, Боже. Ще има две части в канала. Докато пея, ще поверя камерата на уважаемата госпожица Христова, която е до мен в момента. Докато пея, госпожица Христова, ще поверя камерата на вас, вие да заснемете моето изпълнение. Няма да предадете доверието ми, нали? О, не. О, не! Да, хора, на нея ще й дам камерата в събота. Ще влогна за малко, ако успея, защото съм сигурна дали ще успея да я, ама... Ако пак не, в канала другия, в Милена Петрос Мюзик, сигурно ще има видео. Ма не знам дали ще бъде качено в неделя, защото сме на друго мероприятие и не знам дали ще успеем да го качим. Предполагам, че до 9 часа, 10 часа, може би ще се приберем от там. И... И ще бъде качено. Не! Не, не, говоря за неделя, за 27. Нали сме на кръщенето. И след това, да я знам доколко ще бъдем там. Ще се опитам да го кача в неделя. Ако не е извънредно, го очаквайте в понеделник. Не знам как ще ми се размести графика и какво ще стане. Много искам да си го запази така какъвто е, обаче така се тичат обстоятелствата. Че... Ими ти на 26 си на 2 фестивал? Не, не съм на 2. На 26 съм с двете песни, а на 27 съм с друга песен в Типченица. И там ще ме заведеш! Да, хора, аз много обичам да хода по фестивали, помежду другото. Много е готино. И сам после, браво, Мими, много хубаво. Е, ще старая толкова да е още по-хубаво. Някой да не ми направи забележка за тоновете, случайно. Не, сега не съм правила репетиция. Кой чакаш? Никой не чакам. Трябва да започна репетиция на двете песни, нали? След че трябва да конвертирам инструмента на другата песен, да го сва... Знам ли как се конвертира, извинете, господине? Това е инструментал? Еми на Катерино Моме. Майко, издадох тайната. Нали трябва да го свава, бе, човек, да го запиша на диск или на флашка? Не мога да го пуснат. Еми, нали трябва да го пуснат хората там после? Намерих... Ти не мога ли го тъпно да изтекаш? Вчера си гладирила ойките. Абе, намерих един много готин ритмичен инструментал, бар за народна песен, обаче па нема четвъртия куплет. Ми, това не е хубаво. А е такъв ритмичен, един бърз инструментал, такъв... Може едно хорце да изиграеш. Аз не мога да играя хороде, ама по принцип. Аз могам само право. Правото и аз го мога, само на бяла роза. Да, аз действително само на бяла роза се ориентирам горе-долу по стъпките. И аз даже не знам дали въобще го играя или само марширам. Аз се науча. Добава ще науча да изигра едно хоро поне. Кой е бал? Седми клас. О-о-о. Гледам, че имам 5 гледания на последното видео и един лайк и един дислайк. Защо ли не е харесало на хората? Не знам. Нямам такова намерение да го спирам. Много ми е забавно. Трябва...
Този влог вече трябва да го публикувам, защото аз направих два в колата. На единия не ми беше добре, а пък другия бях обещала, че се включи. Всъщност не се включих. Затова, че... То смятам да го публикувам. Извънредно, защото в петък планирам да правя въпроси и отговори. Пак казвам. Планирам да правя въпроси и отговори. Затова, ако имате въпроси, напишете в коментарите по-долу или в социалните ми мрежи. Ако напишете във Facebook, може би ще ви отговоря по-бързо, ще видя въпросите, аз ще прегледам де. И ще подбера и ще говоря в петък. Можете да пишете под това видео или по другите видеа. Ще ги прегледам всичките, за да видя дали има видеа, въпроси, които мога да подбера. Ще отговоря още един път на тези, които не са разбрали за за другите въпроси, които правих малко повече за мен и си бях написала на компютъра въпроси. Ще отговоря пак. Затова, че това ще ми е първото видео с въпроси и отговори. Вече зададени въпроси от вас. Затова напишете в коментарите каквото ви интересува. Не се притеснявайте да питате. Ще отговарям, ще разказвам. Така че не се притеснявайте. Може в две части да го направим, може и в една част. Зависи от много неща. Сестра ми ще спи вече. И да, хора, това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако това е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала. Натиснете камбанката, за да получавате известия, ако сте с мобилен телефон. Ако сте с компютър, сложете отметка до бутона за абониране и също за известия. Напишете въпроси отдолу под това видео или в социалните ми мрежи. Всичко е отдолу в описанието. Ако искате за нещо друго да ме питате, свързано с канала, какво, що, ако искате трети канал, пак може да напишете в коментарите или в социалните ми мрежи. Спокойно можете да пишете коментари, да харесвате, да се абонирате. Не знам още какво вече да ви кажа. Да не пропускате видеята, да ги гледате. Ще планирам още разнообразни видеа. Абонирайте се за сестра ми, за втория канал се абонирайте. За този също се абонирайте. Очаквайте giveaway при 50 абоната в този, при 20 в другия. И ако има трети канал за влогове, ще имат giveaway при 10 абоната. Така че абонирайте се. И ако имате въпроси, в петък ще отговарям. Напишете в коментарите. Ако искате лайв чат, напишете ми програма, която да изтегля и да отговарям на въпросите ви на живо. Ако имате идеи за песни във втория канал и за клипчета в този, напишете в коментарите отново. И това беше всичко от мен. Харесайте видеото. Опа! Харесайте видеото, абонирайте се и ще се видим в следващото видео в петък. Чао!